Ами да, се отказа на това! Как да вляза в шибаната къща? Да му го блъсна! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където аз и Корка ще играем дропър. Като започнахме с един лесен, тъй като не знаехме, че е такъв, и след това преминахме към по-труден. Разбира се, ако желаете още епизоди на Fortnite, първо напишете долу в коментарите какви мини игри желаете да играем. Второ, харесате това видео и да не забравите, че може да ме подкрепите, като използвате Support Creator кода ми ShadowHex. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А до вечера по някое време ще бъда наживо в стрим канала. Линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Имаш 35 нива, имаш батара, какво става, що не се заредил? Ти не беше с някакъв хубав компютър. Чай сега. Не бързаме за никъде. Тя... На литургия съм. Пак ли бе? Да ти дам една моя снимка да се изповядваш пред нея. Не, мерси. Аре. Рекорда е за 5.34. Добре, това няма да е от мене, това рекорд със сигурност. Леле, Корк, се едно ти влязох в... Брат. Почваме ли? Еми, почваме, айде. Последния стигнал е 5. Е, какво? Тихо. А! Айде! Много съм добър, брат. А, ти го мина ли, бе? What? Е, много ясно, first try. Леле. Ай, това тук е лесно. Easy, easy. Този, а, да не се окаже много лесен. Айде за загрявка. Евентуално може да има по-труден след това. Или да става по-труден. Какво става по-трудно? Аз съм направо непобедим на това, бе. Пич, ти лут ли си? Я гледай какво става, бе, брат. А, то защо? Добре, добре. Умрях. Добре. Айде! Брат, аз съм вече на бето, да те чакам ли? Да, да, изчакай, дебел. А, ще те изчакам, ама друг. Е, то това е невъзможен маб, бе. Айде, умря тоя. После сумиранията. Абе, аз тръгнах да мърдам човек с това, бе, във въздуха и наживо също мърдам такъв, да си мисля, че... Това е много тегало. Добре, добре, започна се. А, много тегало. То да ни бейтне. Много тегало, трънце, брат. Мина ли го? Я за малко щях. Забравям колко съм добър на видеоигри, между другото. Няма да те лъжа. Е, това е много лесно тук. Аз ще поставя антирекорд. Ще поставиш антирекорд пак. Добре, как се... Имаш ли значение дали тичам във въздуха? Ми, аз не тичах, брат, на повечето. Чакай. То всяко е с дубки, май ли? Ми той ти. Ай, си с дубки, те, ама... Какво да те прави? Брат, текстурите. Оп! На... Минах го, идвам. Текстурите на тия нива са доста гадни, между другото. Да, виждам, човека се е престарал направо. А, то това тук е лесно, бе. Оле, не, бе, другите са лесни, бе. Така. Мама е намерих чолун, бе, брат. Ти по средата ли скачаш някъде? А! Чакай, това е бейтърско тук. Получай, че паднах без искам. Скачам където ми е кеф. Еми, отирах на 10-то без да искам. Ай, без не искаш. Беле. А, какво ме закачи? А. Б. Али бе, брат, какво стана, бе? Трябваш да сложим 10 000 V-Bucks, братле, така... А, не, аз на Fortnite не залагам. Ето така. Levels completed, на 7 съм. Що, знаеш кой е истинския... Знаеш кой е даде? Е, то ако ти си даде, то ти трябва да даваш на мен. Да, ама... Ти нещо... Май не мърда, разбра, брат. Аз съм твоят даде. И не като баща. Да, бе, разбрах. Мечтай си за такова. Ой! Нещо. Е, тия камъни, братле, толкова ниско паднах, брат, и умрях от това, брат. Как става това? О! Добре, минах го. На 9-то съм. Хайде. Ето те. Това е лесно, бе, пич. Следния път, като каза нещо такова, между другото, умря. Аре, на 10-то съм. Ей, аз съм на 10-то. Така ли, бе? Браво, моето момче. О! О, тия се появяват. Мале, да, те не лоудват! Изведнъж. Не, те лоудват, просто така го я направил, май. И той е един програмист, колкото ти си професионален Fortnite играч. Аз реално не съм професионален Fortnite. Какво играч. Закачих? Ей, Корк! Имаш сланина по мапа, оставила от тебе. 11-то място, братле. От сулста ти. Искаш да кажеш 11-та карта си.
Аз не разбирам какво закачам и след малко ще захапя нещо. Закачи, аз мога да ти кажа на какво се закачаш. На какво? На капута е. А! Добре, глайднах се по стената някак си, минах го. Оле, какво се случва тук? Брат, аз лежит намерих лайфхак да ги минавам без проблем, брат. Да, по стената, нали? Не читвай! Не читвам, той така направи мапа, брат. Какво направя аз? Така да е интересно. О, това е, това е трудничко. Това, това е интересно ниво. Ма къси ти текстури, бе, брат? Тя направо... Заболяваме кръста, годините ми! Мен окото ме заболява, брат. Тия текстури са наистина доста досадни. Еми... Явно пича е правил от... Куцукьорово сакато мап. Добре, минах вам. Красива, човек, сега се гледам на камера. Кво е това сега? А, мале, мозъка ми ще бъгне тука. Аааа! Ама аз имам чувство, че това се движи. Мина го. На кой... На кой... Еми, това стената, текстурата... Мале, кво е това, бе, брат? О! То, то наистина се движи, брат. Каква малка дупка. Бате, те ливата са бахте елементарните, без да искам падам между... Без да исках паднах и отих на 14-то, брат, без напрежение. Добре, май този ще го ползваме за загрявка. Или пак за мен не. Просто натисни... А, а, готово, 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 влязох, влязох, влязох. Следващото е лесно. А, а ти къде отиде? Аз съм на 14-то. Да, следващото наистина е доста лесно. Така. Айде. Айде. А, мали, тука тия цветове обаче... Ма, братле, то то смап е за деца, бе, пич. Смисъл, то не е трудно даже, разреш? То не е страх прогресивно. Добре, чакай сега. Стой. Ти виж, гледай, братле. Не, не гледай. Чакай сега, гледай, гледай сега. Много е лесно, брат. Така, Корк, пускай този мап. Давай, до сега... Супер е лесно, брат. Давай, давай, махай го той. Този беше за загрявка. Браво. Охо, имаме първа глава. Ох, то това е направено като някакви мамуни, брат. Айде. Давай, Корк, да те видим. Ай, това е елементарно, добре. А... Браво! Браво, Корк! Ух. Видяхме колко си добър. Не бе, 99.9% impossible, брат, нормално. Mm, пак ли умря, бе? Ми, тук май има антисистема за стената, брат. Ааа, читър. Ох, чакай ти, аз се разплёках. Тук измислил е лошия чолома, брат. Той го измислил, ама аз съм твърде добър. На кое ниво си? На второ? Ай сега отивам към трето. Айде, изи. Какво, какво ви стара с героя? Човек, героя ми се бъгна. Ужас. Не, защо съм инвалид? Майко мила. Какво са тия топки, бе? Бабайте. Тихо малко, че не мога да се средоча, бе, брат. Добре. Ле-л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 е. Правихме се. Добре, това е моето. Не знам, но само виждам, че аз съм на първо място, а Корка не го виждам никъде. А, ако те мина, какво ще стане? Ай, мини ме, предизвиквам те. Ботленце. Айде, предизвиквам те. Ай, предизвиквам те. Това сега, водата ли е? Не е ли водата? А, добре. А, бе, твоята кожа. Просто трябва, братле, да скоча от правната страна. То даже не е скил. Трябва, трябва. Аз не знам дали не преповторих същото ниво без дискам. Е, не, стигаме, Корк, аз ти давам време. Добре, умрях, дано ме върне в лобито. Не, няма да ме... Але, как се... А, мога да се върна ето така. Добре, айде към пето ниво. Да не се бавя, че този лошия ще навакса. Имам басе. Васе. What? Але, брат. Чай, че аз се върнах на същото ниво, брат. Браво, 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 аз така направих, не бой се. Ето го. Оп.
Това сега различно ли е? Същото ли е? Чакай бе, какво трябва да стане тук бе? Така. Айде, аз завършвам първа глава. Моа да ме... Източиш моята глава също, ако искаш. Нямам такива наклонности. Така че благодаря, но ще пропусна. Лети, идвам лети! Много съм бърз, брат, в момента, разреш? Аз съм на седмо. А това бе, колко? Нали трябва да е по-субо от това, брат? Еби, представи си колко добри играчи са го направили. Чакайте, то накрая става да по-трудно. Какво става, бе, брат? Аз направо... Аз тук почнах с хорото. Само ще кажа, че съм звен Ива пред теб. Обаче, бе, Кеви, как се направи такова по средата, ако искаш да почнеш оттам? Добре, това ще бъде изи. Ох, мале, мале, как минах е така. Накосам, братле. Ми вързи, какво да кажа. На кое ниво си, бе? С едно пред теб съм. Ма ти май... Нещо читваш ми се струва. Това няма как да стане. Нали 99% е по-спол, брат. Как така? Еми, гледай сега. Време е да си признаеш на хората, че когато гледат геймплея на Fortnite от твоята камера, аз реално играя. Аха. И този, който съква, реално си ти, не аз. Как го измисли, това не знам. Ай, какво е това, бе, леле? Тук си я ни брал лайката. Добре, добре, тук стана трудно. Мале. Ари, бе, какво паваш, бе? Добре. Корк! Той ще заседне някъде. Да, заседнах! Край! Това беше! Тука вече не знам какво се минава. Абе, какви сте коли... Добре, бе, това как го мина? Аз това не знам как да го мина. Аз това не знам как да мина. Ей, ся, мале. Добре, тук с цветове ли е нещо работата или какво? What? Е, добре, какво става тук, бе, брат? Как да вляза по средата? Тихо, че не мога да мина, бе, брат. Мале, добре, това ще бъде трудничко. Ти щом там стъкна. Девето вече е хард. Пича ги е направил и със... Е, то коли, камъни, брат, е тук Армагедон при мене, брат. Ще му пожелая успех на дебеля тук. Ама той на мене ми трябва! Мари, бе, брат, аз минавам през най-тесните, бе, брат. И накрая умираш. Тук е много по-трудно. Добре, двамата стъкнахме, интересното е, че той на доста лесно стъкна. На кое трябваше да съм? Брат, забравих на кое трябваше да съм. Аз ти казах, аз ще забравя. Не знам, брат. Мили, направо не знам как да го мина това. 99% е impossible, х**янко, брат. Добре, да аз пробвах всички, какво се случва? Аре, бе, Корк. Чакай малко, брат. Ани, бе, човек! Е, баш ти умрели, дропър, честно, брат. Дай нещо. Не. Ай, сега ще ти излагаме. Малко и ти да не мога да минеш нещо. Е, аре, стига, бе! Хайде, бе! Не, кучето го мина и ще ме настигне. И ще читва от тук, аз толкова много време се... Моля ти се... Защо? Какво ми става? Добре, ето от тук сега ще го мина. А, така. Така. И сега най-вероятно на това. Това какво е, бе? Да, хайде! Ай, тука ще се забавиш много. Така, аз съм на един... Чакай. На 11 трябва да съм. Добре. Мале как, 8 минути, имам чуше доста повече време. Мали! Мале, не виждам. Чакай, бе, аз да не съм на някакво ниво, дето е гличнато, бе. Нещо. Добре, това как мога да го разбера предварително? What? Предварително... Аха, май го разбрах.
чакай, аз до сега скачах на това. А, what the... А, добре, добре, добре. Видях го, видях го. Той е по-малко. Корка, аз съм на глава трета, не знам ти къде се бавиш. Ма ти как и минаваш ти, бе, брат? Еми, просто съм по-добър, аз имах скрит талант. Който не исках да ти го разкривам. А, Корк, насам... Лека се по-скрит, брат. Мале! Добре. Насам става вече трудничко. Доста трудничко. Аз дори не знам на какво се мъчи кучето. На 8 съм, брат. Е... А, трябва да се размина между тия два рафта ли, бе? Ааа, what the fuck, брат, къв... бах ти малкият тунел. Твой е голям тунел и си свикнал на такива работи, нали? Добре, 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 видях как трябва да влязам. Ей, сега влизаме. Това че е много странно и конфузно видео, брат. Що? Трябва да вляза, много е тясно. Ще скрия кадрите, хората да първоначално да не знаят за какво става дума. Е, добре де, как става това? Тихо малко, че падам, бе. Падай, бе. Значи, ето какво, ето какъв ще бъде мапа, който ще направим, Корк. Един дропър и да мъчим хората. Ма какво? О, бе, брат. Ей, за чулко ли? Влязох, се изявам пръста. Как ги минаваш тия нива е така толкова бързо, бе, брат? На тебе ти е вързал зверски, бе, брат. Тос пък. Признай си, че си по-слаб, просто и... Да се спира, нали? Ма какво говориш, бе, брат? Как си минал през това? Кажи ми, бе, брат. Ние ще се читнал зверски. Бот. Дори не знам на кое си. Еле, ако бреше, ако бреше и умиранията... И не знам какво трябва... Брат, не знам какво трябва стане, бе, човек! Аз минах и пад... Оу, това като в Майнкрафта. Оги, брои, мънати си. А, брои ги? А, ето, умрял 33 пъти, бах ти слабял. Бах ти слабял. Ах, майка ти да е... Почна да соли! Радвам се да го чуя! Да видиш какво ми беше на твоя мап! Брат! А... Мирай го! Не! Умрях! Умрях на тъпи астероид! Не! Тъмън влязох в шибаната дупка! Малек Корк! Не знам, не знам, не знам, наистина не знам, брат. Ще побъркам, не. Не искам да го играя това, бе! Трябваше да хвана наляво, не надясно. Представям си... Не, бе, не знам какво трябва да стане, бе, брат. Брат, как ги минаваш ти, човек, вързан? Не, бе, брат, ти читна, бе, човек. Честно. Чакай, а на кое си на това с... Четирите цвята ли си? Не, не мога! Ти умутли си, бе, брат! Абе, на четирите цвята ли си? Тихо малко, бе, брат! Не знам на кое съм, бе, брат! Ай! Кръченцето пак стъпи къде не трябваше! Е, как не знаеш? Между четири... Нещо не пракат хората, бе, човек. Някаква трава трябва вляза, бе, брат! А, не, значи... Охо, ти на следващото значи как ще измъчиш. Някаква трава. 100% има нещо, някакъв много лесен начин, брат, и аз не го знам. Ти си минал от някакво много тъпо място, брат. 100% е станало нещо такова. И аз съм мъча тук на таята потия. Леко, че ще пуса карате мода след малко. А колко глави имаше това нещо? Тикчко. Тик съм, тик съм. Тикчко! Кучето го мина май. А не ли? А. Ай, сега ще е на цветовете! Сега е на цветовете! Сега как ще... Не съм на никакви цветове, брат. Да, да. А защо те няма при мен? Не знам, аз... Не знам, брат. Къде си, бе, дебел? Къде си отишъл? Кучето е на някакъв друг мап! Защо не си на моето 11-то? Не знам, брат. Я ела в лобито, бе! Ела в лобито, върни се! Няма, брат, няма, настигнахте. What? Добре, сяра, какво си с един бус ли си? Не, брат.
Арака, Петре, добре. Ретърнах. Ела на чакай. Две. Чакай, че се пуснах, стой малко. Е, тъмън шак да го мина, идвам. Той е хванал някъде другаде. Аз се чудя как ги мина толкова лесно. Ето на чаптър 2 съм. И аз съм на чаптър 2, не те виждам. Абе той има няколко етажа чаптър 2, бе пич. What? Е, мило, прави се, братле. Аз да, продължавам пусна... смело напред. Пусна му не е на различни. Аз се чудя за какви тръби ми лафиш. Явно ти си минал на много по-напредните някакви, брат. Трудни. Не! Тъпя метеор, не знам как да се размина с него. Айде, дед много знаеш. Дед много добре. Знаеше. Как да мина това нещо? Ясно. Аребете бил! Аребете бил, минахко! Идвам на 13-то и аз. Брат, куче. Направо не знаеш колко е трудно тук, човек. Олеле! Няма, брат, виж какви малки тесни дупчици. Малките дупчици. Това го фърстрайнах, не мога да повярвам как ми върза. Колко ми върза, добре. Това го фърстрайнах. What? Какви са тези храсти? Но пише ти изпия кръвтова. Ей, сега си бра лайката. Аз си мисля, че трябваше да пинем по някое хапченце за успокоение преди това. Ле. Не знам. Това започва да заглъхва. Побърках се, брат. То е аз, защото не знам откъде трябва да мина. А сега, добре, през тази ли дупка трябва да... Ой да бе, кой е 13 от 13 бе, шматка коленичи. Не го казвам. Але да не си влизал в една тръба с трева отстрани. Не знам, брат, вече не ги помня. Бах ти, той има две мозъчни клетки, едната отказа даже. Що ти така беше, бе, църву. Аз ти ги казах, но ми беше странно, че не отговарят на това, което си спомнях. Мале, тихо, че след малко, ако ти патна един на камерата, брате, и ти ще го усечиш. Той е умля накрая. Ай да бе влез в дупката, не трупам и аз да вляза в дупката. Проблема е, че не се знае след нея какво има. Защото е невидимо. Слушай бе, капут. Слушам. Мики Маус изглеждаш балък. Как? Аз изгледам като ей, пич, ти ако можеш да си контролираш ушите, щеше да летиш бе. Фейчка. Добре, фейс, шибаната дупка. Много съм добър, брат, много съм добър. Не, смисъл. Наистина съм много, много сериозен съм. То го мина. А, майта, видях бе. Няма как да си ме видял. В по-долните нива. Ах, закачих се в тъпия... Какво беше това, бе? Събрах му думата, душа, бе. Мале, ох. Гледай горе в дясно, бе, шматка коленичи. Не! Добре, това е мега трудно, брат. Брат, ти къде си, бе? Какво минаваш ти, бе, човек? Не пите, през някаква ферма и е адски трудно. Не знам, брат, аз трябва да минавам през най-тесните места на света, брат, разреш? Говори ми и аз минавам през такива гадни места. Мале, не думай. Тука тия трактори ще ги сънувам. Не знам какво трябва, не знам. Заболя, бе. Ако се върваш, ще ги захавяш, кръста! Аз вече се препотих. Не бе, брат! Някакъв мол съм, бе, брат. А това колко... Колко нива е? Искаш да ти какво? Погледни само към камерата и да ти избуцам един. Така ли говорите в Русе, да ти избуцам един? Бах ти селянина. Тихо, тихо че.
погледнах към камерата като някакъв... Добре бе, влязох в дупката, кълна се! Проблема е, че надолу има още и ако умра, ще съм убия. Проблема е, че не съм те питал, махни малко! Махни малко, че съм стъкнат! кеф ми е, че си стъкнат. Е, бате, какво трябва да стане? Добре. Тук, бе, пич? Добре, аре бе, Кор, кайде бе, дебел, идвам бе, идвам бе! Идвам бе, дебел, идвам на дебелариума да те изям. Така. Какви са тия цветя, какви са тези овощни градини, за бога? Какво трябва да стане, бе, брат? Къде трябва да отидах през някакви вратички покриве? Ау, тяло, едно, друго, трето. Не мога да... Това е невидима стена? Трябва да вляза през някаква... Дука явно. Не. А... Мале, как ми лагна... Моля? Добре, аз не разбирам какво се случва. Това не е толкова трудно, но за... Не, аз не знам какво трябва да стане. Смисъл, аз лежит не знам какво трябва да стане, брат. Така е, като нямаш кълбе, пич. А, ето го, видях го. Мале, това колко ще бъде трудно. Трябва да влизам през завъртяни на обратно прозорци. Ох, колко ми е кеф да се мъчиш, да видиш какво ми беше на тетрнати. Леле, колко ми е кеф! Я гледай къде си, бе! Дебел, бе! Нервяш малко, е пич, мукни малко, бе! Гледай къде си, бе! Нещо изоставаш! Забавно ли ти е? Оле, Мари, не думай това какво е! Леле! Е, бате, какво трябва да стане, бе, човек? Хора, аз мисля, че е време да приключваме, защото ако знаеш на какво дойдох, мале. Няма на какво да приключваме, брат, ти играеш. Мале. О! Мале, е, как така, бе? Мале, глищах се, пак не успях. Леле за колко малко! Това нямам идея как го направи, хора, наистина, нямам представа. От втория, третия път почти го минах цялото. Нещо не е наред, брат. Има някакъв тюлан, не знам. Не, май трябва наобратно да се обърна. Добре, горе-долу го схванах. Но това е много трудно. Тук най-вероятно ще натрупам доста повече умиране от корка, защото това е много трудно. Брат, ти наистина не знаеш на какво ниво съм аз. Влизам през бургер джиницата и трябва да мина през маса и два прозореца. Бе, как вървиш се с три умирания? Айде, чичак. Ооо, чичак. Ще ти спукам гумите на колата, бе. Аре, къде си, бе, дебел, бе? Спукай каквото искаш. Опа, къде остана, бе? Ей! Историята си някъде, не те виждам. Разбираш ли? Айде, сега да видим. Ай, то го мина кучето! Айде, сега. Леле! Вързията. А, моля, какво е това? Ай. Това е същото ниво, бе, брат. Какво става, бе? Ай. Добре, това мисля, че ще ми е по-лесно. Това го видях. Но пак и в някакви тесни пространства. Ах, ти гадното нещо. А, леле! На последното умрях. Човек, на тебе ти пуска уникално лесни нива, разбираш? Да, добре. Ти така си мислиш. Така си мисля, брат. Наистина така си мисля. След малко искаш да те измисля и тебе с един ляв прав. Ай, давай. Само като падаш на земята да не кажеш подай ръка да стара. Бах ти го пака. Ти ли бе? Мале, това ако го изкараме до 20-то ниво. Ще го изкараме много ясно, айде лека. Какво каза Корк? Айде лека. Лека. Тос пък. Лека. Последното ниво от тази глава. Е да го почваме. Така. Аз вече им ги свикнах. А, карибски пирати, какъв е тоя кораб? Карибски пирати. Млади богати тарикати. Ага. Леле.
Ле-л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 е-
светилката за... Направо нищо не мога разбера какво трябва да стане, тук няма те лъжа. Добре, ти сигурен ли си, че... Как си на моя мап и не си минал от тука? What? То това трябва да е финала. Еми не знам, аз реално съм по-напред от тебе. Уш. Да, но как и защо? Не знам, брат. Не знам, наистина. Добре, какво умирам? Аз влизам в дупката и умирам. Няма логика. А ти мина ли към парт 3? Не знам, не помня вече. Защото, е, върни се, ретърни се, защото на мене ми е до... Това ми е последното реално ниво. Ти може и да си скипнал цял парт, брат. Знаеш тая работа? И си минал направо на третия чаптър. Не, на втория съм си. То ми пише даже. Даже на първия май. Така, айде хора, ся. Заставаме. Прицелваме се и скачаме. Няма. Така. Брат. Така. Човек, умрях на водата, разбираш ли? Защото има камъни във водата и аз трябва да ги доджра. Аз май варя на обратната... То са два прозореца, братле, за всяка страна. Аз май варя на обратния прозорец, братле. Ох, заболяваме гърлото от това викане. Ма няма, аз съм трябва в права посока, братле. Той покрива, ма закача, бе, брат, някак си. Бате... Аз... Айде да спираме, брат, честно. Чакай, аз трябва да си мина това ниво. Не знам ти какво си направил в повече, но аз трябва да си мина това ниво, защото е последното. Съм минал повече нива, брат. Това съм направил. Не знам как си го направил, но... Така че и да го минеш начин не се зачита, да знаеш. О! О! Един метър ми трябва, един! Добре, искаш ли да ме гираш тогава, щом се отказваш? Не искам да се откажа, брат, искам да разбера какво трябва да се случи тук, защото гледам, че аз и да мина през това продължа, че аз съм инста мъртъв пак, бе. Е, what? Не знам, брат. Добре, бе, как минал е, брат? Какво направи? Казвам ти, това съм го минал. Как? Не знам. И това даже не беше от трудите. Смисъл, имах доста по-трудни. От лявата или от дясната страна минаваше? Ако мислиш, че помня... Така, айде сега, моля ти се. Моля ти си, игра. А? Не, човек. Сподели да видя какво правиш, брат. Хайде, бе! Ето, изписа ми, че съм минал чаптър 1. What? Това е било чаптър 1. Да. Честито. И така, до тук ще приключваме, надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате втора част на този дропър, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.